Фирма ED16 се занимава с асамблиране на L-компоненти. Работим за АББ България по поръчки, възложени спрямо тях. Благодарение на внедрения проект, който смело мога да кажа, че успешно работи при нас. Вече клиента ни има доверие, защото реално цифрите, които виждаме на таблото долу и на компютър при мен, са реално бройките, които са изработени и изпратени за седмицата към клиента. Ползите са няколко. Първо, можем да следим наистина реално кога машината работи и кога е спряна. Може да засечем наистина реално изработени количества, които са на палета като готова продукция и това, което показва брояча и вашето устройство. Има съвпадение, вече има. В реално време можем да проследим изработени бройки, което е много добра справка за нас, защото и клиента постоянно ни иска тази актуална информация. И естествено електроенергията, която също може допълнително да се следи. Механичен дизайн и конструкции е предприятие, което се занимава с производство на изделия от листова стомана. За нас Weltwise е полезен, защото показва в реално време как енергията се свързва с конкретни машини и процеси, които те изпълняват. Решението дава една добра основа за анализ на разходите, които са основно производствени. Преките производствени разходи, които в последствие за нас дават ценна информация за себестойността на изделието и съответно за ценообразуване, калкулация, оптимизиране най-добро оптимизиране на разходите. Предприятието има дългосрочни планове за все по-широкото използване на системата във всички етапи на производството. Решението Weltwise беше разработено от Comicon, за да реши конкретен проблем, който открихме в предприятието ED16. Решението беше разработено по проект Denium DNA, като целта ни беше да решим конкретен проблем, а именно несъответствието в произведените бройки, но също така и да дадем и по-ясна картина за електропотреблението на машините в предприятието. Съответно, след разработване на самото решение, по Denium DNA ние успяхме да го трансферираме в предприятие с съвсем различен фокус, производство на метални продукти, като там фокусът беше по-скоро върху енергийното потребление на машините. Weltwise е подходящо за малки и средни предприятия, като модулният компонент на цялото решение дава възможност на решението да бъде пригодено в различни компании и да решава различни проблеми. Както в ED16 то е доста специфично и решава доста специфичен проблем при точковото заваряване, оттам и името Weltwise, то в MDC ние се фокусирахме в информация за електропотреблението, което дава възможност на менеджера да разполага с данните и да управлява машините доста по-оптимизирано.